Обърнете се към майката и татата, да ви виждат. Има мяче да се виждат да са всички деца. Така, нека да отидат назад, второ да виждаш. Ето, да. Устрем до стола. Пекалинки, спасти пелинки, пекалинки, спасти пелинки, подъждем звървели, песничка си пели, подъждем звървели, песничка си пели, тра-ла-ла-ли, нека-ла-ла-ли, тра-ла-ла-ли, нека-ла-ла-ли, одърдека на стения страх, одърдека на стения страх, пекалинки, като балеринки, пекалинки, като балеринки, подъжде танцували, пели лъкували, подъжде танцували, пели лъкували, тра-ла-ла-ли, нека-ла-ла-ли, тра-ла-ла-ли, нека-ла-ла-ли, одърдека на стения страх, одърдека на стения страх. Всички горе. Все още на спирка горска поляна. Яде? Тръпчето печик чили, юначе дай ми. Хайде, кръчите. Хайде едно кръгче да Хайде видим. да правете. Да, да видим едно кръгче бързо. Бързо, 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 стойте си. Правете си кръченца. Хайде. Браво! Как сега ще направим място? Назад се спираме, има място. Точно така. Хайде, има място. Патенцата хубава, Кристина готове, не си преподава, първия урок. Мама бела пушка, ясна за спица, смелови пастушко, па-па-па-па-па, смелови пастушко, па-па-па-па-па. Патенцата леко, махнат се с билца, гледат по-далеко малките деца. Маха се балеса, спалят гърба и много му харесва първия урок. Много му харесва първия урок. Ръчичките страни и леко се завърти, кръченчета пибиери, коренчето спини, раменцата назад натисни, главата подими, устата заключи, а сега се усмихни. Иринка, хайде, Миричка, заповядай. Елато тук съм мисичко. Правите да бъдете. Ще ми напред. И зачи съм се сякаш и ти замоле.
Миличка, изчакай да се наредим ние. Айде пак направете красивата дега, деца. Хайде. Красивата дега, бързо, бързо. Гавче, заставаш най-отпред, Миличка. Бог е пишал.